Телевизия Европа, свободна зона, три камери, един оператор, казва се Сашо. Току-що каза да не го споменавам, аз направих точно обратното. Продължаваме разговора за руската литература. Обаче, Ива Николова с уникален превод, значи пак ще го покажа на правилната камера, избрано Пушкин. Първо, качеството на труда, само си представете усилието да се превежда. Второ, си представете естетическия критерий на подбора. Какво важно нещо е да подбереш нещата така, че да ти дадат не просто цялостна представа, а да ти дадат едно усещане за нов поглед към Пушкин. И не случайно завършихме първата част с един стих от... Това по-скоро ми прилича на поема «Подражание на Корана». Да, много части и с различна ритмика, да. Да, «Подражание на Корана», нещо, което наистина дава нов поглед към, към Пушкин. Обаче, Ива Николова, Димитър Стоянов, един не просто свръхинтелигентен, неприлично интелигентен за български условия млад човек, но в същото време мога да кажа, че той е от нормалното ниво интелигентно за Института за дясна политика. Господин Коритаров, днес доста усилено иска да говори за Института за дясна политика, но аз бих препоръчал да се върнем и на, да се върнем и към руската литература, защото и за Института може да си говорим доста от продължително време. Има връзка между Института за дясна политика, консерватизма и руската литература, защото ми се иска да поговорим за това руската литература и консерватизмът. Тоест, това, което говорим сега, дори през Пушкин. Пушкин е всичко друго, но не е и част от статукво. Напротив, той е борец. Рушител на статукво. Рушител на статукво. Големите имена в руската литература, прав ли съм, ако кажа, че са, независимо в какво поколение и в каква политическа система, рушители на статукво? Ако не се лъжа, бяхте привели и към Чаадаев. Да. Цитирахме Чаадаев. Да. Той да. Има един много интересен момент от неговия живот, който този великолепен руски драматург Едвард Радзински илюстрирал. Казва, значи Чаадаев има една реплика, нали, той тропа в маста и казва: не, не ме научиха да обичам своята родина с затворени очи, с запушени очи и с... Очи и уста затворени. Не ме научиха да обичам своята родина по такъв начин. Тези класици на руската литература винаги са имали много големи проблеми с официалната руска власт. Включително и църковна, ако помни, че Лев Толстой е отлъчен от църквата. Да. Да. Достоевски. Достоевски издава своя първи роман и когато след това написва Двойник, хората нещо се разочароват от него. И той отива в кръга на петрашевците. Той се намира на косъм от смъртта, когато тъкмо ще ги разстрелват пред Петропавловската крепост, когато идва официалната вест, че са помилвани. Пушкин, както вече посочих, император Николай I е бил негов личен цензор. И унищожил сума нещо. Да. Ама той му се е възхищавал скоро. Ама да, възхищах и се унищожавал. Унищожава и си го запазва в главата. Още по времето на Екатерина Велика, автора на книгата От Москва до Санкт-Петербург, където е описано крепостното право много силно, той е изпратен на заточение. Единствената причина, поради която той по-късно е върнат в императорския двор, е защото Павел I много е мразил майка си и искал да преобърне абсолютно всичко, което тя е направила. По тази причина той е върнат в руския двор. Има много, много голяма борба между това, което е съществувало като руска интелигенция, като писатели, като поети и това, което е било като официална и действителност. Даже мисля, че Пушкин беше казал: ех, голям шегаджи е дявола с ум и талант да ме остави да се родя в Русия. Той има една това такава мисъл. Това си е истинска шега. Какво се питаш? Понеже така навързвам нещата, да, които говорим, питам се, за мен това е характерно не само за руските писатели, то е характерно за всички големи писатели по целия свят. Контрапункт на властта. Контрапункт на властта. Иначе ти какъв творец си? Питам се, защо у нас е точно обратното?
Защо твореца иска да е целунат не от Бога, а от властника по челото? Защо ние нямаме това чувство за принадлежност към нация? Тези хора, за които говорим, те принадлежат към нация, имат мисия спрямо тази нация. Имат усещане по-скоро за нация като вечност. Като вечност. Те и принадлежат. Не. Принадлежат и. Какво ни оперира нас това от това, от тези неща? Не знам. Много ми е. Аз мисля, че това е прекрасен въпрос. Преди него обаче, тъй като ти с това, което каза, даде аргумент за въпрос, който ми се въртеше в главата. Състоянието на крепостно право в Русия и състоянието на различни форми на диктат, всъщност няма ли да се окаже, че е помогнало за укрепването на свободолюбив дух на руската култура, на руските творци, точно като съпротива, изграждане на култура на съпротивата? Тук има нещо много интересно, което бих искал да кажа. В 17-та година, когато става февруарската революция, интелигенцията се чувства отвързана да прави каквото си иска. Обаче тази интелигенция в интерес на истината остава сама, защото абсолютно всяко нещо, което го е постигнала, тя винаги имала пред себе си щиковете на императора, които са служили като разделителна линия между нея, между тази интелигенция, която е се зародила, и тази масата на изтерзан, на отчаян и на потиснат народ, която болшевиките конкретно се опитват да отвържат като своя революционна сила. Те са го отвързали. Те го отвързват, да. Особено матросите. Да видим, когато отсъства това нещо и интелигенцията остава срещу, конкретно срещу масите, се отварят нова, много, много, много дълбока пропаст. И виждаме, че и тази интелигенция все пак е живяла един вид като стаен от свете. Тя се е борила за нещо, тя се е борила... Тя е раждала друга действителност. Но нейната борба е била за по-различна свобода от това, което е... Лермонтов го описва в 1832 по най-добрия начин в Вадим. Той посочва как един помещик прибива крепостния си селянин. И селянина изпада в някакъв момент на тежка ярост, бяс, и след това тя угасва. Така е, значи, осъзнатия стремеж за свобода сред мнозинството е заменен с една такава времена анархия, времена на безпорядък, на много тежък хаос, който се създава. Аз просто се замислих, значи за духа няма параметър, така че анархията е естественото му състояние. Духа? Къде духа обаче? Дух има интелигенцията, крепостния селянин не прегърбен. Не може да има, значи в Русия до последния миг, в който съм била, пък и с днешна дата, разслоението е такова, каквото ние в България никога не сме познавали и не познаваме. Включително уравновиловачен режим, комунистически, разслоението е толкова дълбоко, интелигенцията е нещо едно, имотните хора, властниците са нещо друго, а народът е нещо съвсем 12-то, което ние дори не познаваме като фактура, ние такова не сме виждали. Нека да сме честни до край. Истината е тази. Аз много се учудвах от тези неща, защото на мен като българка това ми е било не съвсем ясно. Но в Русия не може да бъде друго яче. И вие сам го казахте. Пространства. Огромни. Еми, как такова? Смяга не могат да се измерят. Обаче, прав ли съм, ако кажа нещо, което не е точно впечатление? Аз не съм живял, но съм ходил някога в Русия. А руският народ, тези, които са, нали, да речем, не са елитна интелигенция или не са власт, имаше периоди, когато усещаше своята интелигенция, може би чрез образованието. Обичаше. Да, обичаше. Така че ти като говориш на практика случайен човек може да размениш думи и за Пушкин, и за Лермонтов. Много четях. Аз не знам сега четат ли. Четат. Но тогава четяха много. Може би и сега четат. Четат. Добре, как се култивира отношението към четенето там? И защо тук не можеш да влезеш в едно кафене и да си заговориш за... Поне аз така си мисля. Ами това е първо славянска душа, която аз ви установих за толкова години живот, че нямам. Което не знам дали е добре. Славянска. Да, славянска душа е особена.
Но зависи какво издигаш в култ. Нека да сме честни до край. На нашата географска ширина култа е много по-предметен. Той е много по-битов. Той е много по-статукво, статукво и статут. Но не в смисъл на положение в общество, а така да си изравнен в битов план. Да се чувстваш добре в битов план. Няма такива ценности в славянската душа. Тази, руската славянска душа. И там душа. Е духа? Ами няма, това не е ценност. Различен е култа. Какво издигаш в култ? Само ако мога да се позовам по друга... Йордан Радичков на времето, Бог да го прости, го питат... Нещо там става дума за ценности. И той казва, ми да, Америка е държава, която ще върви напред. Защото там купуват умове. А у нас купуваме маратонки. Мисля, че това е разликата. Тук ние сме в битов план. Няма как култ да създадеш от духовното. Добре, не е така. Защото тогава в името на какво влагаш този труд? Заради себе си ли? Не е ли заради това? Сашо, събуди се. Само не ми казвай, че не е заради мене. Това е върховен егоизъм. Заради тебе ли е? Преди всичко е за да, Боже, за да усетиш това. Сега си мисля. Сега си мисля, че бих умряла, ако не бях го направил. Ама сигурно да. Не знам дали би умряла, но това е сега така наистина изключително. Готино е, хубаво е. Знаеш ли защо е? Всяко едно нещо, което се прави в такъв аспект е интелектуален бисер, една интелектуална перла. И ти имаш натрупване, качествено натрупване имаш на нещо, което се създава, нещо, което се твори. И както виждаме, примерно аз имам една много любима книга «Психология на тълпите». Да. И винаги има хора, които създават с труда си... Любон. Да, на Любон. Винаги има хора, които с труда си създават определен продукт при определени обстоятелства, който не надживява само тях, надживява следващите поколения също така. Такива... Защо примерно... Днес всички познаваме Пушкин, но тази проправителствена публицистика, която е била в тогавашна Русия, за нея се срещат само определени изследователи на историческата епоха. Конюнктурна, Виждаме човек, който в рамките на своята епоха е създал нещо, което го е надживяло и ще го надживява още доста поколения, ако по някаква случайност на света не свърши в един момент. Да се надяваме, че ще живеем още няколко десетки хиляди години. Зависи какво ще стане с договора за... Нищо не ракетите зависи. Са среден и малък обсек на действие. Ще стане. Ако го оттегли Тръмп, щатите да ги оттегли, тогава... Ако седнат да четат и такива работи, ще спрат се държат като любви. Да, сам най-много Мелания да му чете нощно време за приспиване. Какво Мелания? Тя знае по подиума как, ама след чак такива работи не дай, молите се да ги бъркаме тия понятия. Не, аз друго исках да кажа. Тя хубаво си разполага копчетата, гледа пророка, т.е. модистите. Друго искам да кажа. Тази битка в България, на която трябва да се сложи край и трябва да се сложи край от разумните хора. Аз имам за русофоби и русофили. Аз имам за разумен човек, защото презирам и едните, презирам и другите. Защото това са измислени, ще го кажа най-грубо, финансирани отношения. Кой е по-голям русофоб? Там няма да споменавам имена. Която си скубе косите всеки ден по повод на Путин, на не знам кой. Или те си издатели, които издават купища руска литература, плащат права, плащат на преводачи, плащат за отпечатване, разправят се с тия разпространители, които са държава в държавата и допринасят за това. Тиражите се изкупуват и допринасят за това тези поколения да се опознават, по-стари и по-нови. Или и те креслювци, дето носят цветя насам на там по паметниците. Бих искал да дам един пример. И този пример ще го разбира се в типично мое стил, ще го прехвърля на историческа гледна точка. Това, което ми е дал Достоевски, няма кой друг да ми го даде. Това, което от юридическа гледна точка ми го е дала американската правна система с техния върховен съд, техните президенти, тяхната конституция, отново няма кой да ми го даде. Това, което ми го е дал Кант като философия, отново няма кой да ми го даде. И тук от Достоевски има един много паметен момент, речта, която произнася на
по време на откриването на паметника на Пушкин. Да, той каза, че руският човек трябва да прегърне тези достижения на Запада, трябва да му отдаде от своята душевност, да вземе това, което е най-добро, и света да върви, нали, заедно напред. Той това, той през 80-те години, когато става това събитие, той каза една фундаментална истина, която просто трябва да се осъзнае. Един от най-мъдрите хора го е казал това нещо преди повече от столетия и половина. И тези разделителни линии, които съществуват на база, аз много трудно мога да си го обясня, защото е много важен човек да натрупва знание, да натрупва качествено знание и да използва достиженията на ума, да използва достиженията на човешкия разум. Най-сложно нещо можеш да мислиш. Как да ги накараш? Защото имаш, в момента живеем в информационно общество, за Бога. През телефона от безплатни литературни произведения, философия, който иска химия, математика, за абсолютно всяко нещо. Знанието е на една ръка разстояние. И човек, защо човек не може да се насили и да го крадне? Трябва да има изградена база за приемане на знание. Ти като имаш телефона, какво ще си отвориш? Ако не знаеш как се го включиш, не? Да, или знаеш. И да го заредиш. Образно го казваме. Значи не може, трябва да има база. От основата тръгва всичко. Една къща, ако няма основи, тя ще рухне от първия полах на вятъра. И буре не може да отнесе. Но тя каза нещо велико. Къде? Между другото, в Русия има едни построени къщи без нито един пирон на един остров Кижи. Дървени къщи без нито един пирон. Това е някаква пирон. Технология. Не знам техните основи какви са, но са много интересни всъщност. Ходил ли си? Виждал ли си? Виждал съм ги, да. Но според мен, от гледна точка на времето, са вкарали някой друг пирон. Да не рухне самата къща в този. Тъй като те са насред Унешкото езеро, те са на един остров там, където става дума за много тежък зимен климат, за много голяма влага, и това дърво съответно прогнива. И предполагам, са използвали някой друг подпорен механизъм, за да го задържат, но е въобще е много интересно като. Но са знаели как. Да. Как обаче, ето, от Достоевски този пример за неговата реч и идеята за глобален свят, глобалност на култури, обръщане към Запада, това нещо трябва да стане разказ и тук. Така се лекува това изкуствено противопоставяне. То е елементарно, то е просташко и то е въведено, за да не могат умни и разумни хора да се чуе гласа им по тези теми. Той трябва да бъде затъмнен, разума трябва да бъде затъмнен, за да могат да звучат и тези безумия, иначе те изчезват. Те губят смисъл. Те загубват смисъл. Губят пазарна стойност. Те се загубили. Да. Аз тия, дето ги поддържат, не знам и те добре ли са. Защо трябва да хвърляш това е каца бездъмно? Има ли по просветителско и в този смисъл антидиктаторско, антинасилническо действие от това едно издателство, като Факел Експрес да издаде Василий Аксьонов или Жанет 45, което беше издало Живот и съдба на Гросман? Да, на Гросман. Нали, четеш и си казваш първо, големия мащаб на интелектуалеца, който е написал такава книга, и второ, невероятния анализ, който ти описва състояние на недемокрация. Именно тези хора. Защо? Аз това казвам. Значи, нека да отсеем политическата страна от вечната. Да запазим ценността на културата. Да запазим, да. Джон Чивър е наричан Чехов от предградията. Точно. Защото стила му е изключително близък до този на Чехов и е създал нещо, което като произведение е не по-малко ценно от Чеховото такова. И Чивър създава доста, да. Да. Създава доста, но и образно казвам, съвкупно произведение, за да обрисува неговия стил. И защо трябва да, примерно, да приемаме Чивър и да изключваме Чехов, или да приемаме Чехов и да изключваме Чивър, а не сложим Чивър до Чехов? Ама защото нивото е такова, елементарно, тапанарско, просташко, защото те трябва да делят, за да доказват себе така си. Така е, да, те са парчета, които има трябва да. Има ли човек нужда, как ще разделиш, това е световно, ако тя се е влияла, тя е симбиоза, всеки се е влиял от другите, светът е отворен, както е отворен сега. Да, той винаги всъщност е бил отворен. Той е бил затворен само тия няколко минути, години, които са мигове в историята, нали. Така че просто трябва нека да си ръкопляска. Нещо иска да кажа. Може да свърши иска времето. Иска да се включи.
Да, времето ми е свършило. Ние тук сме на подчинение на Сашо оператор и трябва да спазваме неговата... Аз съм дисциплинирана в студиото. Сашо, от утре седиш тук до мен и ко водещ? Чете пушки. Да. Един оператор, три камери, двама гости, един водещ, едни новини. И един край на предаване, което, разбира се, финализира по най-махнията е бухалка, защото няма да ни гониш така. Ама то така става. Между другото, накрая идва Горския и гони партизани, и полицаи, и такива интелектуалци като нас. Ще се видим и чуем отново утре. Извинете за интелектуалната досада, но ви говорихме за Пушкин. А Пушкин е нещо, което наистина си заслужава в прекрасния превод на Ива Николова и невероятния интелект. Не знам, ще го гръмнат ли някой ден, какво ще го правят той Димитър Стоянов, защото такива мозъци на кого са нужни, освен на Института за дясна политика. Утре ще се видим и чуем.